Добро утро! Здравейте, привет! Вие сте с домашното студио на Галя Десигнер Арт. Днес ви представям моят канал и начинът на работа, техниката, която изработвам, чантата панер. Удивително е това, че ме правите щастлива, че присъствате в моите уроци, че ми давате коража да вървя напред, да работя за вас, да, за вас, приятели, за всички онези, които обичат арт, дизайн, изкуството, което аз творя. Надявам се, че по някакъв начин съм успяла да допринеса със своето присъствие между вас и за това, че всеки ден се старая да ви науча на нещо по-добро, на нещо по-красиво, на нещо по-различно, на нещо по-качествено и още по-ефектно. За целта гледам да творя, вкъщи, да изработвам нови продукти, нови аксесуари, бижута, собствено ръчно изработени от мен, колани, чанти, а понякога и модели. Какво да ви споделя? Много е важно това какъв материал ще намеря, за да започна изработката на един нов детайл или изработката на един нов модел, тъй като около мен навсякъде се продават качествени продукти. Мога да го потвърдя това от цяла Европа, както може да се закупи и на едро, и на дребно, на материали както бобини, така и видове, извинете, плат. Или, както искам да ви покажа един модел, който съм изработила в ирландска бродерия. Забележете този модел. Той е изработен в техниката на ирландска бродерия, собственоръчно. Изработих го миналата година и да, изработен е на един обикновен плат, който след това обработих с